За последните 3 дни успях само 2 от тях да направя по 10 км ходене, но какво открих? Fusion Park има табела, на която може да закачите изгубени ключове на някой друг и той ще си ги открие там. Докато ходех по моста на влюбените, пък видях външна експозиция с снимки на хора, които се считат за съвременни будители, допринесли с различни медали и най-вече деца, победители в олимпиади и конкурси на международно ниво, което изключително много ме зарадва и там малко се забавих. Таблото за ключове и алеята на съвременните народни будители наистина ме впечатлиха. Друг любим за мен момент е, когато храня уличните котки в знак на благодарност, те ми позволят да ги погаля. Този път реших да споделя с вас и едни от любимите си места, като Допио. Това е място, където може да се насладите на спешалти кофи и тирамису. Последните кадри от това видео са от днешната ми разходка, която беше преобладаващо в централната част на града, защото днес не бях Александра на 3 парка. Друго любимо място за спешалти кофи е Syndicate, където се предлагат и великолепни леки въздушни еклери на Московска. Оттам продължих през централната част и стигнах до оборище, до една от най-любимите ме пекарни Хлебар. Между другото, имайте предвид, че на кадрите се вижда къде за първи път преди 13 години ядох една от техните банички. И така успях отново за 2 дни да предизвикам отново себе си и да ходя по 10 км на ден. Ще се опитам да се справя по-добре до края на 14-тия ден.